Ето и тук никога не е било, човек. Чак пък такъв трафик. Петък е. Пет и нещо. Нормално, хората се прибират. Отиват на село. Прибрали са в 4:30. А тук какво е, представа е? Кръстовище ти ба. Не, тук не е ли село? Те отиват сигурно на друго село, искаш да кажеш. Я гледай, гледай. Всеки пърза на някъде. Нещо е Мунчо. Е, Златко, Златко са го фанали, днеска му триха соло на главата. Му слъща да работи, да живее и си всеки.